twój dedo, twoja baba. Są razne zmaczowania, są zatworskie kazny, są paryczne kazny. Są maltretiranie i naprawy jak Grcy. Името на твоето село беше сменето и на твоето град. Твоята майка, твоето татко, те мене ти сборя македонски дома. За да не ги стерат от работа или за да ги примат на работа. Станаа добри гърци. Тебе, младо македонце, те направя да не знаеш кой си и що си.